Пичка! Какво се случва? Какво става, брат? Какво се случва, брат? Какво правиш, бе, брат? Успокой се, брат. Нищо няма, какво става? Какво та става, брат? Става, брат. Какво става с тебе? Бате, притеснявам се, какво се случва? Ма нищо не се случва, брат. Взел ли си нещо, брат? В роля ли си? Не, нищо не се случва. Какво става, бе? Бате, моля те, какво е това, бе, брат? Това днеска ли го изпива, брат? Не съм го пил днеска. Бате, 9 сутринта, бе, бате. Как ти беше полет? Как е, брато? Бате, сей, спокой си. Да, слезем долу. Ми обясни спокойно, бате, какво се случва, моля те. Искаш? Айде надолу. Добре, първо трябва да знам, че си окей с това, че те снимам. Защото ще е важно за тебе. Добре, снимай. Бате, дойдох, защото... Сега няма да ти казвам кой точно ми писа, ама... Хората се притесняват за тебе. Не си на себе си. Напоследък. Това се вижда, бате, само от лицето ти, бате. Кога не си спал? Спаси, брат. Какво ми има на лицето? Брат, сега не ми дигита, моля те. Добре, извинявай, виж сега. Кажи за филма, бате, от филма не? И какво ти кажа, брато? Знаеш за какво и да реч, не, какво ти обяснявам. Тежка работа е... Много психическа подготовка и просто... Като ми се понасъбере и... Как си ти? Прекрасна лятна утрин, спомни си, скъпа моя, спомни си тая случка пак. Внезапно жалка мърша, съзряхме на завоя, връзложето от каманак. Това е нещо, по което работи фичката. Отиде в Лондон, за да прави филм по цветята на злото на Бодлер. Братле, това е стихосбирка, разбираш? Не се слагам в рамки, не се прави на ограничено, но това нещо. То не е просто амбициозно, то не просто е претенциозно, то е безобразно изгостирало. Някакво... Не знам кой го е финансирал, нямам идея колко пари е събрал откъде, не знам даже дали има пари да си завърши проекта. Не мога повярвам, да. Просто не мога повярвам. В една цинична поза, като жена продажна, лежеше тя без капка смут, разкрачена безгрижно от пот и лиги влажна, с корем от газове издут. Почнаха мислят една по една са квартирантките му, викат ела и си събери момчето или ела и го служи в ред, не мога да се живее с такъв човек. И аз реално идвам тук, влизам в стаята и падам. След това в тия най-лошите ни дни, в тия
най-изгостиралите ни купони и глупости и филми и така нататък, където сме правили, не е била така свинщина на следващия ден. Просто това е прецедент. Пичката успя без мене да направи тази схема в отсрещната стая. Не знам дали да я показвам въобще. Ама така, явно. Казва такива... Ти го познаваш добре, работиш си с него. Явно е споделял, нали? Казва е с кого аджеба става се бачка в България. Казва и... Не го казвам, нали така, ама... То по тази лойка, нали? Предполагам, поне някакво доверие ще да ми е гласувал късно. Разчита аз да му правям схемите.